Не, няма да бъда гъжа на Ямал. А не пускам прозорци. На този език вика. Ма то това си е български. Сей само, че... Ну, а шесть сам. И как да не български, български? Ето ми ги новят. Розове матове. И ми прави ги с молив и червено. Как да ти покажа? Как се бръш по 200 и 400 човека? Не знам. И как ще му отговарям на всеки коментар? Почита на всеки. Да, скучно ми е. Казах на почите всеки. Вихрем, благодаря. Да, голяма скука. На 18 съм. И вам благодаря за розичката. Да, по цял ден съм на лайф. Какво си ме написал? Поредния фейк. Айде, чао. Все тъжно гледаш. Не е вярно. Аз не живея в блок. Нищо. Какво да става? Живея в къща. Благодаря за розичките. Ами може да отвеждате, да. Ето татуировката. Благодаря, Иван. Напрягате лайфа, защо? Как ще ме напряга, не е вярно. Пиша, че сълзите са последния дар от твоята лоялност. Делиан, благодаря, че се присъедини към моя тим. Не, не съм аз. Здравейте. Петър, благодаря, че се присъедини към моя тим. Къде беше, нали?
щяхме. Какво? Кога съм го казвал? Не ми се слуша музика.